Телевизия Европа започва свободна зона. Аз съм Георги Коритаров, слушате ни в ефира на Радио Европа, новините сега, 105.6 за района на София. Необичайно като информационен ден, но беше важно да изслушаме брифинга на премиера Борисов, главния прокурор Сотир Цацаров и вътрешния министър Младен Маринов. С моя гост, който това е професор доктор Миглена Николчина. Тя е тук, тъй като към нея пък са отправени доста брутални заплахи, свързани с нейната преподавателска дейност и по-специално с един курс, който тя води в университета, политики на идентичността и различието. Една уродлива разновидност на възникнало напрежение в контекста на дискусия, каквато в цивилизовани условия би трябвало да се води с аргументи, около теми като идентичност, различие, Истанбулска конвенция и така нататък. Но казвам добре дошли на професор Николчина. И да започнем обаче с вашите впечатления от чутото и ако имате какво да кажете по случая Виктория Маринова и това брутално убийство, което също е вид насилие, макар и в крайна форма. При мен се получи доста странно, защото най-напред получих заплаха през Фейсбук от човек, когото не познавам. И тази заплаха имаше и сексуални обертонове, така че и това ми се струва важно. И аз се очудих и просто му писах. Попитах го, казах му, не ми се виждате такъв човек, не ми се вярва да бихте направили такова нещо, кой ви подведе? И той ме насочи тогава към тази публикация, която също е изведена от Фейсбук, но пък труд е публикувал и която се отнася до мой курс и в която се размахва сопа. И просто, кой е автора на публикацията? Това е Александър Орумов, който не е и случайен човек. Аз разбирам, ако е човек от улицата, какво ли не се пише в интернет форумите. Той е писател, той е заемал важни длъжности, той в момента е на важна длъжност, доколкото разбирам, в Министерство на отбраната, така че това е човек, който трябва да говори по-отговорно, това е моето виждане. Странното е, че това почти съвпадна по време с убийството на Виктория, буквално с часове преди това се разигра нещо, което, нали, си представяте, мене ме разтърси емоционално и мен и моите приятели. И ще си позволя една литературна асоциация, така или иначе литераторка съм. И да ще ме извинят колегите, ако не си спомням точно, но в Илиада на Омер има един момент, когато жените започват да оплакват Хектор. И Омер казва как те плачат заедно с неговата майка, уж за Хектор, а всяка за своята собствена мъка. И затова, с това искам да се върна към случая с Виктория и да мисля, че е важно да разграничим две неща. Има го реалното убийство, трябва да се намери убиеца. Това е ясно. Тук има работа на съответните институции, на съответните експерти, на съответните служби. Те трябва да си свършат работата. Ние всички разчитаме, че те ще си свършат работата както трябва. Но има и нещо друго. В това убийство, като в фокус, се събират нерешени проблеми така, както ги усещаме в момента. Премиера извади един такъв проблем и много наблегна на него. То е проблема на лошия имидж на България по света. Очевидно има такъв проблем. Очевидно трябва да се замислим защо този образ е такъв. Очевидно трябва да се замислим какво трябва да направим, за да не бъде той такъв. Ето, един проблем, събран там в фокус. Друг проблем – корупция. Момичето е, тази млада жена е водила предавания в своята телевизия, свързани с корупция. И веднага естествено е тази тема да изникне в контекста на нейното убийство. Трети проблем – свободата на словото. Дали си журналист или не,
В моя случай аз съм преподавателка и се влиза грубо, брутално, така както и по време на комунизма, поне по мое време не си позволяваше никой, да влиза в аудиторията да казва на хората как да преподават. Изведнъж с заплаха, колкото и тя да е реална или не, за физическа саморазправа, такова нещо, това е прецедент. Така че естествено е тази тема, свобода на словото, също да я видим в това брутално убийство. Най-сетне, сексуалното насилие. Аз получих, освен тази заплаха, получих две заплахи преди това, понеже подписах в подкрепа на Истанбулската конвенция. И аз говорих с тези хора, които познавах. Между другото, те са ми роднини и ме заплашиха, както през живота ми до този момент не ми се беше случвало. И аз ги попитах, вие какво правите? Искате да докажете колко правилна е тази конвенция? Понеже аз съм разписала и съм си казвала мнението, вие ми казвате колко добре стреляте. И така ли ще си говорим? По този начин ли ще си говорим? Тоест, ето го, и очудващо не чух днес в този брифинг нищо по този въпрос, че тук има едно брутално сексуално насилие спрямо жена, което ни показва, че трябва да преразгледаме, че политическите сили в България трябва да преразгледат отношението си към Истанбулската конвенция. Аз мисля, че това трябва да се направи в момента. Вие се шегувате, след като и Конституционният съд накрая беше така вкаран в ситуация политико-юридическа да се произнесе, че конвенцията не съответства и с това позволи политиците да утвърдат една предварително заложена теза, как да го преразгледат? Ние ще останем да се гледаме с ислямска държава тогава и да си се разбираме с тях. Това е нещо обаче, което повдига друг въпрос и той е така много сериозен. Какво се случва в България? Защо заради вашия курс политики на идентичността и развитието и изобщо върху заради вашето отношение към тази тема, което отношение е предмет на полемика. Това е интелектуално отношение, което изисква аргументи и съответно контраргументи. Вместо това се стига до агресия. Как дефинирате състоянието в България? Погледнато както през Истанбулската конвенция и дебата по нея, доколкото имаше, така и конкретно във вашия случай тези заплахи. Аз честно казвам, съм учудена. Аз съм учудена, защото ако можем да си представим някой да се възбужда от случая Юлия Кръстева, която е известна и е звезда световна, за мен е загадка. Защо аз лично съм се оказала обект на такъв интерес? Вчера се шегувах с мои приятели, че в крайна сметка, дори аз никога не съм била политически активна. Била съм от време на време активистка от немай къде не ми е по натюрела. Аз обичам да седя да си чета книгите, не мога да ги забравя. За удоволствието на този... Някакви хора очакват сега да забравя книгите, които съм чела. Няма как да ги забравя, докато... Нали, случва се всичко от една възраст нататък, но по своя воля това няма да направи. И съм написала, както се смеех вчера, книги, които могат да бъдат разбрани от 5 души и половина в България. Защо изведнъж точно моя курс? При това, ако, както се прави всъщност в този общо взето смехотворен анализ на курса ми, там има сериозно неразбиране. Първо има неразбиране как работи един семинар с големи хора, каквито са студентите достигнали до това да правят магистратура. Той работи като обсъждане. Този курс не е поднасяне на готова доктрина. Това е обсъждане на теми. Тоест, когато има тема мултикултурализъм, аз говоря с тези хора, ни обсъждаме конкретни текстове и ние се опитваме да разберем какво работи и какво не работи в тази концепция. Но това се превърна в идеологическо понятие. При това обект на тотално осъждане и на агресия. Мултикултурализъм звучи... Има, мисля, че го виждаме с просто око. Има сериозни и много успешни усилия да се насочва
ето това, което казах, всяка за своята мъка, всеки със своята мъка, да му се намира враг. Да се намира враг. Трябва да се намери враг. Този враг трябва да бъде назован. Ние познаваме това. Вижда, какво да се случва? Враг вече е този, който мисли сложно, който чете, който полемизира, който си задава въпроси. Лошо, да. Врага вече започва да става синоним на джендър. Те не знаят какво значи джендър, но им звучи като джандар, като брадва, като секира. Джендър, нещо, което е так, лошо, сечиво за отхвърляне. Да. Втори пол има, нали, това, което е изброено в вашата изброена литература на Симон де Бувуар, книга, която е важна, която е била тема за обсъждания. Това им звучи като вече... Да превърнем латентния хомосексуализъм на антиджендерите в активен. Нали, това им е в главите. Не дай си Боже нещо да ни направят. Аз включително такъв разговор проведох с един от моите братовчеди. Припомних му, че самата дума лесбийство идва от остров Лесбос и тръгва от Сафо, която е живела 6 век преди новата ера. Не са чакали днешната епоха и Истанбулската конвенция, за да измислят тези феномени. Това е много странно внушение. Това е много странно внушение, че от една страна всичко е природа. Има страшни алогизми в тази позиция. От една страна всичко е природа, от друга страна една конвенция... Първо, тя не се занимава с това, както знаем. Една конвенция може да внезапно да насочи и да изврати. Не знам как се стигна до това. Поднася се в момента едно православие, каквото не е имало. Аз мисля, че никога не е имало българското православие в историята. Аз не го виждам да е било мракобесно. То сега става мракобесно. Идеологизирано православие. То е измислено в момента, да. И точно то така. От север. Да. А какво значи, ето сега, нещо, което е важно, което крие рискове. Имате тема мултикултурализъм и либерална демокрация. И сега, като си има предвид, че мултикултурализма е обект на атака от хора, които наистина, това са, да не ги определям какви са, но те дори и униформи могат да си сложат след време и да маршируват. Мултикултурализъм и либерална демокрация, това не създава ли предпоставки и демокрацията, и мултикултурализма като разновидност на демокрацията да бъдат подложени на атака от нов неоекстремистски тип? Е, точно това е опасността в момента. Да, това е опасността в момента. Това е опасността в момента и... Ние го познаваме от предишни епохи, то върви с една варваризация, то върви с уличаване на интелектуалците и тяхното преследване. И естествено пак трябва да се изберат съответните жертви и то върви с пренасочване на тези недоволства, които всеки може да е натрупал в себе си, да бъдат подчинени на една идеология. И психолозите се занимавали с това, те се занимавали много около възхода на такива идеологии в началото на 20 век и ние го виждаме да се случва отново. Виждаме го да се случва отново и на мен все ми се струва, че България не е толкова огромна, би трябвало да можем да се опитаме да спрем тази вълна от омраза. Защото става дума за омраза и тя е насъсквана. Както в моя случай, тук има един човек, когато аз не обвинявам, който ми написа най-напред тази заплашителна бележка. Това е непознат човек, неизвестен. Непознат човек, прочел нещо във вестника. Прочел нещо, обаче написано... Но той е написано от човек, който трябва да има отговорност за това, което прави. Александър Румов го е написал. Който обаче също има статии суросоиди, които така понятия, които... не знам, очудвам се. Това ще започне да звучи като синоним на понятието евреи през 1933 година. Е, така започва, да. Така започва и винаги, за да се изработи такова понятие, се пренебрегва всякаква конкретика, всякакви нюанси, всякакви детайли, всякаква истина в крайна сметка. И се създава едно чучело, което да бъде врага
И, опасно е. А вижте как се обединяват безпросветно дясно, провинциал-консерватори или провинциал-либерали, няма значение в България, и провинциал-социалисти. Наричам ги така, защото това отразява ниското им културно ниво. БСП се обяви също срещу Истанбулската конвенция, както това редица крайно десни формации направиха и увлякоха всички, за да не би някой да се окаже в капана на, на този популизъм, откъдето няма измъкване и да загуби избори, евентуално. На практика до това опират нещата. И врага е мислещия човек, врага е интелектуалица, гонен от всички идейно-партийни посоки. За съжаление, всъщност през изминалите 30, това са натрупвания от изминалите 30 години, аз спокойно мога да кажа, че нямаше нито едно правителство, което да не следва политика на пълна маргинализация на интелектуалците. И сега парадоксално започваме да ставаме важни отново, като врагове на народа, което горко на този народ, който никога до сега не се е отнасял по този начин към своите професори и към или идеализирам. Не знам, не бих се подписал, че никога не се е отнасял, но бих попитал. Министър-председателя, обади ли ви се след тези заплахи, за които стана публично известно, че са отправени към вас? Или някой друг представител на властта? Не ви се обадих. А Александър Урумов, потърсихте ли го? Все пак е публична фигура, да се изясните. Не, аз дори съм се запознавала с него. Не съм проследила процеса, който го е превърнал в такъв човек в момента. Единствено, което разбираме, че той слага това под знака на православието и затова казвам, няма такова православие. То в момента си измисля това православие. Аз не съм религиозен човек, не съм вярваща, но винаги съм имала респект към православието, което имало една цивилизоваща роля в българското общество. В момента то с изключение, разбира се, като прекрасния ми приятел Калин Янакиев, който зае една много, бих казала, здравословна позиция по всички болни въпроси, с тази дълбочина и с този талант, който той има и който се чуя дали заслужаваме, но това православие в момента е измислено. То е правено по модела на ислямска държава, ще го кажа отново. Какви са тези екстремни позиции? В крайна сметка омраза и нетърпимост. Не съм убеден дали е измислено или просто е пренатегнато автентично православие. Точно това автентично православие, което от 1927 година преследва Казанзакис, преследва неговия опит да полемизира с християнски ценности, преследва всяко художествено произведение, което има за съдържание и за предмет дискусията. Ние сме свидетели на това, забранявани книги, забранявани филми, анатемосвани творци. И това е православието. Ама не в България също. И в България също имаше в Пловдив постановка на Иван Добчев, Стани Лазар или нещо подобно се казваше. Ма това е сега. Сега. Да, аз говоря сега. За сега. Съгласна съм за сега. Казвам, че като нали, исторически, включително с случай около... Сега ние не сме живяли, естествено, нямаме актуален спомен столетия назад, но във всички случаи днес православието е това, така че едва ли е измислено. То просто трябва да бъде... Проблема е как да се върне смисъла, стойността и ролята на интелектуалица в обществения живот, на човека, който мисли, на човека, който полемизира, защото такъв курс той трябва не просто да се изучава, той трябва да бъде популяризиран като тези и през медии, защото
Хората трябва да се научат да разсъждават алтернативно и да, вътре в себе си. Да, аз мисля, че действително в това отношение медиите трябва да и телевизията трябва да помага повече. А не напротив, все повече да се чуди как да съкрати времето за подобни дискусии. Аз съм много впечатлен, тя е ваша така близка творчески Юлия Кръстева, от нещо, което тя развива в Старецът и Вълците. Това опасение, безпокойство ще понесе ли България свободата? И се оказва, че има дълбоки основания за такова безпокойство. Лошото е, че в момента би трябвало да се безпокои света като цяло. Тоест, това, което виждаме в България, не е изолиран феномен. Има и става все по-трудно да можем да покажем някакво място и да кажем ето го идеалното място, ето го, ето нещата там се случват както трябва. Но тук ние трябва да се грижим за хубава мисъл на Юлия Кръстева. Точно е тази. За съжаление. Аз тогава помислих, че това е някакси прекалено много свързано с болката и около смъртта на баща и около там. Тя разказва много за това. Проблемите, които имала около смъртта му. И че е много лично. Но се оказва, че и в този случай тя е имала интуиция. Сега, нещо много интересно. Човекът, който е, така да се каже, нейния аналог творчески, аналог в смисъл имат сходна съдба, Цветан Тодоров, също български интелектуалец, развил така биография, вече Бог да го прости, не е сред живите, в Франция има дълга биография, получава и той световна известност. Той има една от книгите му, се нарича «Страхът от варварите». И сега, ако се опитаме да подредим една импровизирана хронология, страхът от варварите предхожда ли ужаса от мултикултурализма, на какъвто сега се опитват да ни подложат, или по някакъв начин разобличава страха от мултикултурализма? Аз ще ви отговоря малко, може би не като за телевизия, извинявам се, дано да бъда ясна. Може би трябва мултикултурализма да го върнем отново и към едно по-голямо ударение върху универсализма, защото ние сме различни, но трябва малко повече да говорим и за това, което ни обединява. А, как да стане? Защото понятието е неясно. Мултикултурализъм, след като се допусна да се разчепква, мултикулти, да му се подиграват, да го отхвърлят и да стигнат до това ужасяващо соросоиди, което наистина е евреи. Това са едно, ако е бил жив Сорос 30-та година, в моята борба до евреи щеше да има и соросоиди, като понятие. Ими така е? Да, така е. Да, трябва да си спомним, че освен, че сме различни и трябва да приемаме това, че сме различни, ние всички на някакво ниво сме заедно. Да кажем, защото сме човеци или защото всички сме смъртни, или защото всички страдаме, или защото всички обичаме, или така, на някакво ниво, трябва да си припомним, че всички сме хора. И това, което ме тревожи, че тук традиционни български хора, които като че ли не са забравяли това, че всички сме хора, в предишни драматични ситуации, нали, е оставало това като някакъв фон, сега ми се струва, че се забравя и отново повтарям, не ми се струва, че е виновен този човек в края на веригата, който е плашен, насъскван, подбуждан от това, което му се внушава. А трябва да се види къде всъщност, откъде тръгва злото. Злото всъщност
Но преди това, откъде тръгва да ви задам конкретни въпроси, такива чисто информативни. След тези заплахи обърнахте ли се за защита към МВР, към институции някакви? Не, не съм го направила. Много хора ме обвиняват, че не съм го направила по две причини. Едната е, че действително смятам тази заплаха, която дойде от непознат за мен човек. Той е писал, както масово се пише по интернет форумите, не вярвам това да е сериозно. За мен сериозният проблем е Урумов, защото той с позицията, която заема, с това, което той самия представлява, не може да си позволи да... А бихте ли седнали в едно студио с Урумов? Аз ще седна, да. И какво бихте му казали? Бих го попитала най-напред, защо говори за неща, които или не разбира, или манипулира и се прави, че не разбира, за да постигне определени ефекти, което е, не знам кое от двете всъщност е по-лошия вариант. Защото дори в най-мрачните комунистически периоди на терор, на репресии срещу интелектуалци и така нататък, тези, които са репресирани, се очаквало от тях да знаят нещо по въпроса. Ние знаем, че има една история, в която включително точните науки най-напред са били под идеологически контрол, след което се вижда, че това е противопоказно, не работи добре за обществото и започва да се измества границата на това, кое идеологически трябва да бъде контролирано и кое не. Минава се вече само към хуманитарните, но във всички ситуации се е смятало, че цензурите или тези, които са осъществявали репресията, е трябвало да знаят нещо за това, което репресират, а не просто да вадят тояга. Е, имало едни периоди, сигурно и само с тояга, но като цяло не. Значи тук разчита се на идеология. Това, което е написал Урумов, разчита на това, че никой от тези, които прочетат това, което той е написал, не разбира нищо от това, което изобщо се обсъжда там. И той може да каже каквото си иска. Има смешни неща. Има просто смешни неща. Прочел биополитика и гол живот. Гол живот е термин, който италианския философ Агамбен извежда от римското право и има конкретен смисъл на човек, лишен от права до такава степен, че вече няма биография, няма личност, от него е останал само животинския живот, но той дори не е животински, защото според римското право отново той не може да бъде принесен жертва. Животното може да бъде принесено жертва, а този човек и това не е. Тоест, това е гол живот. Агамбен. Урумов е привидял тук лесбийство. Да ми обясни защо. Ще го попитам. А как се чете примерно поетичен образ с гол в ръката нож? Например, как се чете? Как се чете голата истина, как се чете гола вода? Аз ще опитам да направя евентуална такава среща, без да мога да обещая, че ще се случи, но наистина за тези, които са ни гледали, тези от тях, които наистина биха искали България да бъде уважавана като страна, която се стреми да мисли, да изгражда много повече пластове на разсъждение и на задаване на въпроси, е добре да се чува и такава гледна точка, като тази на професор доктор Миглена Николчина и, разбира се, евентуална дискусия, която бихме организирали между нея и Александър Урумов, ако това въобще е възможно. Благодаря ви за участието. Проблемът е, че тази пресконференция, която ни убеди в спонтанността на действията на убиеца, който цяла нощ е чакал да мине жертва, върху която да излее своята мрачна енергия, продължи подобаващо и наистина беше важно да чуем аргументите на българските представителите на българската власт. Затова сега отиваме отново към новини и, разбира се, да организираме такава среща с Александър Урумов.